Ето този пост от Станислав Дълбоков. Интересна фамилия. Не знам колко хора от групата се занимават с NFT-та, но преди няколко дни излезе нов начин да ви източат портфейла. Диляне беше. Махам сърцете, Диляне. Слушай внимателно. Един човек дед беше написал, плън като се размаха сърцете, знам, че е важно, почвам да внимавам вече. Значи, нов начин да ви откраднат парите в NFT-та и крипто. Особено лесно е, ако не използвате hardware wallet. И пиша, hardware wallet има предвид флашките, купете си флашка, ако имате над 2000 лева в крипто, задължително си купувате една такава флашка, линка е долу в описанието, която ви защитава от хакери. За да ви обърна внимание за бъдеще, така. Един ден си отварям профил в OpenSea, гледат си NFT-тата и ги виждате, че едни ето такива са се появили там. За етия говори. За NFT-та, които вие не сте купували, но изведнъж се оказа, че имате NFT-та. Мислите си, сигурно някой ги е пратил по погрешка или е някакъв airdrop. Ама изглеждат редки, laser eyes, така нататък, доста хора са ги сложили в watchlist. Я да взема, да ги продам, каквито и пари да мога да им взема. Ето виждате ли, примерно е това, струва 0,0079 етера. Ми то хубава, ETH-то USD. Добре, пиша калкулатор. 2700 долара, колко беше там, умножено по 0,0079 долара, са 21 долара, което са на 30 лева, нали? 32-3 лева. Така. И скаш, ми 32-3 лева са с 32-3 лева, нали? Ако някой ми ги предложа, що пак да не ги взема, заете с маймуна, дете никаква стойност няма за мен. Стандартната процедура е, че NFT-то иска авторизация, за да може да извърши транзакцията. И тук става моментът. Номерът. Това, което се случва, е, че давате разрешение на смарт-контракта, свързан с NFT-то, да се разпорежда с wallet-а ви както си иска. И съответно, при да се усетите, всичко в него заминава в друг wallet. Диляне, слушаш ли? Много важни неща казвам в момента. До някъде карам някакви шеги, обаче съвсем сериозно горе, на мен ми се появиха такива NFT-та. Не знам на вас дали ви са появявали, сега ще отворя OpenSea в другия браузър. И появиха ми се едни NFT-та, видях ги и си казах, ки са тия шитни. Не им обърна внимание повече, не се занимах с тях, но ми направи просто впечатление, че имам само секунда. Ето сега скриншотнах едно. И сега ще ви покажа. Значи е тази шитня ми се появи вътре в таковата. Ми се появи вътре в как се каже това? В OpenSea портфела. Сега виждам. О май год, човек. Ужас ти кам. О май год, човек. Какъв бейт. Какъв бейт, човек. Гледайте. Значи освен това ми се е появил ей това нещо. Виждате ли го? Имам оферта от един етериум. Човек, един етериум по 3000 долара, това са 5 бона, човек. Така, имам оферта, чакам офертата, разбирате ли? Лесни, толкова лесни пари през живота си не съм варил. Само секунда, още едно само да скриншотна. И тук е това NFT, ми е вътре в таковата. Ми е вътре в портфела и виждате, тук има 7 favorites, значи хората се интересуват се от него, топъл хляб, разбирате ли, чакат, искат да го купят, много добро е NFT човек, а затова вече имам чакаща оферта един етериум, само трябва да я приема и получавам един етериум, обаче в момента, в който я приема, това, което се получава, е, че аз давам достъп на такова. Аз давам достъп на това да ми работи с портфела както се реши. Примерно. Както и да е. Long story short, това, което ви казвам е следното. Дропнат ли ви NFT-та вътре в портфела? Не ги пипате. Не интерактвате с тях. Ето тук сега правя още един скриншот, за да покажа, както е написал човека, че може да го скриете. Значи ето тук, ей това беше и това нещо.
И ето тук горе има три точки. И като цъкнете на трите точки, има тук hide. И като цъкнете hide, изчезва от листата ви. Общо ето казвате, то може да е върху блокчейна, то може да е върху вашия адрес. Но казвате на OpenSea, не ми го показва и не съм заинтересован от това нещо. Защото всеки има право да ви изпрати каквото си иска, нали? Всеки има право да ви изпрати каквото си иска. Никой не може да спрете, както и при биткоин. Който ви има адреса, всеки може да ви праща, но никой не може да ви използва биткоините, които има на вашия адрес. Но всеки е свободен да ви изпраща. Както и е тук, завърни само за момент на кита, ето е тук и е това нещо. 0,0005 биткоина някому е пратил на стойност не знам колко долара там, 2 долара, 1 долар. И съответно мислям беше, че може би е някой трол, дето е така просто му праща малко, не знам. Въпросът е следния, получите ли някакви странни NFT-та, които не са ваши, не сте ги купували, не ги контролирате вие, просто не интерактвате, означава нямате вземане даване с това нещо в никакъв случай, защото иначе ако цъкнете там искам да го продам, то ще ви кажа добре, ама трябва да одобриш умния договор, в момента в който го одобриш ти не знаеш какви права му даваш. А правата, които му даваш е да се разпорежда на 100% с профила ти. Така че евала на Станислав Дълбоков, да, който как да кажа, race awareness, нали, на английски, който обяснява тия неща как работят и какво се случва. Аз просто скептичен съм по дефолт, просто не ги пипах. Но реално са си живи хакове. И Ledger-а, а най-тъпото е, знаете ли кое е най-тъпото? Ledger-а не може да ви предпази от това нещо. Ledger-а ви предпазва да не си давате private key-а, никой да не ви получи достъп до private key-а. Това е единственото нещо, което прави Ledger-а. Просто ви предпазва от хакери да не ви вземат private key-а. Но когато авторизирате вие на ръка, със собствените си ръце, когато авторизирате някой умен договор да има достъп до вашия wallet, край, game over. Ledger не е виновен, той нищо не може да направи по въпроса. Вие цъкате accept. Той не ви е дал private key-а. Вие сте дали на third party достъп. Както и по същия начин, ако си оставите криптовалутите в някоя борса. Оставите ли си криптовалутите в борса, вместо на такова устройство, вместо на такъв Ledger, поемате риска, че утре, ако получат cease and desist letter или ги хакнат, си губите криптовалутите и отивайте да ги съдите. Отивайте, успех ви желая. Това, което е най-добре да направите е или да не ги пипате изобщо, или да ги скриете с hide функцията. Тя просто ги скрива от OpenSea портфела ви, но не взаимодейства с тях по никакъв начин. Като цяло, не пипате никакви съмнителни токени, които са появили в wallet-а ви. То може да бъде източен дори с такива altcoins. Не ги пращайте на друг wallet, защото това също иска авторизация и също ще доведе до загуба на всичко в wallet-а ви. И тези, които имат повече от 200 долара в крипто, най-добре си вземете hardware wallet и дори тогава използвайте различни адреси, които ви дава по-голяма сигурност. Аз в момента изгубих им бройките колко адреси имам. Разпръснал съм с парите по много адреси точно с такава идея. Към Uniswap взаимодействам с един адрес. Към Aave с друг адрес. Към NFT-тата с третия адрес. Към Edis какво с четвъртия адрес. В Ledger, в курса ми, който обяснява как се ползват тия устройства, показва как можеш да добавяш акаунти. И кога добавиш акаунт, ти имаш право на безкрай много акаунти. Безкрай много. Добавяш и нов, и нов, и нов, и нов, и после разпръскаш парите между тях. Дори един да бъде хакнат, не губиш всичко.